на 14-я ден от първата химиотерапия, аз вече нямах коса. В един момент нямах коса, нямах мигли, нямах вежди, нямах гърда. Нали разбирате, че това много удря по самочувствието на жената. Оттам нататък почва психологическия проблем и ако няма хора, които да подкрепят в този момент жената, тя не може да се пребори с болестта. Самия механизъм, по който се отпуска перука на онкоболен пациент, граждани на Република България, е абсурден. В смисъл, одобрена е само една фирма от Министерството на труда и социалната политика и Агенция на хората с увреждания. И всъщност пациента няма шанс да осребри парите си при закупена перука от друг магазин. Идеята е, защото ние сме хора и те са част от нас и трябва да бъдем наистина част. Те са за обиколени част от хората с такива заболявания. Ние сме първите хора, които трябва да го направим, защото това е свързано пряко с нашата работа и вярвам, че това е наш дълг. Това е един жест към жените, които са имали за нещастие така съдба. Човек трябва да мини през това, за да оцени какво е. Да. Просто. Много е важно жената, косата е красотата на една жена. Много е важно да има хора, които подават ръка.